Здравейте, вие сте с Още от деня. Напрежението върху здравната система нараства. Общински болници са на ръба на това да не могат да лекуват пациенти с COVID заради липса на медицински персонал и претоварване на отделенията. Едновременно с това хората, не спазващи ограниченията и правилата за дистанция, с поведението си демонстрират своята теза, че вирусът не бил толкова опасен. Така мислят малко над 20% според днешно изследване на Галъп. Почти толкова са хората, които определят COVID като смъртоносна зараза. И някъде по средата за трудностите при лечението на COVID-19 и икономическите мерки, които могат да ни преведат през кризата, ще говорим в днешното предаване. Вижте кои са гостите. Могат ли пациенти да останат без адекватно лечение заради липса на лекари? Спешни мерки срещу кризата в общинските болници. Разговор с кмета на Свищов Генчо Генчев и областният управител на Шумен Стефан Желев. И още. Икономическата ваксина срещу кризата. За алтернативния бюджет на Института за пазарна икономика, гост в студиото Лъчезар Богданов. Отиваме към най-тревожното COVID-отделение в страната в момента. То е в Свищовската многопрофилна болница, доктор Димитър Павлович. Отделението е препълнено, а за пациентите се грижат един рехабилитатор и няколко медицински сестри. Лекари няма. Сега имаме връзка с кмета на града Генчо Генчев, който допреди дни беше доброволец в отделението, но след като се зарази, той остана на домашно лечение и кризата в болничното заведение стана по-голяма. Здравейте, чуваме ли се? Здравейте! Колко болни има в момента в болницата, господин Генчев? Не можах да чуя. Колко болни в момента има в болницата, в COVID-отделението и вие как се чувствате? По последна информация, 9 човека са настанени в COVID-отделението на Свищовската многопрофилна болница. 11 са случаите, които се уточняват, изчакват се PCR-ите на 11, които са настанени в предковидното отделение, които най-вероятно ще слезат долу. Как да се чувствам? Симптоматиката пълната така, каквато се всички коментират и позната. Болки в гърба, глава, врат, всичко, което има, го имам и аз. Лекари в болницата няма. Здравният министър преди 2 дни ви обеща медици-специализанти. БСП ви обеща 2 депутати медици, които да дойдат за да работят в болницата. Кажете, с днешна дата, има ли изпълнено някое от тези обещания? В днешния ден пристигнаха 2 лекари, един професор и един лекар в многопрофилната болница за активно лечение. Не съм информиран към момента в ситуацията дали са влезли в отделението и какво се случва. Знам, че предстои и да влезат в отделението и да консултират пациентите и лекарите. Но това, което знам, нали, от тях и от служителя, който посрещна самите лекари, че това нещо ще се случи в рамките само на 2-3 дни, което мисля, че не е достатъчно за обезпечаването на лекарски персонал в лечебното заведение. Добре, господин Генчев, искам да ви прекъсна, за да ви задам този въпрос. При липсата на лекари, при липсата на медицински персонал достатъчен, при липсата на медикаменти, обречени ли са пациентите в Свищовската болница? Лечебното заведение е направил дарителска сметка и лечебното заведение е снабдено с необходимите медикаменти. Проблема се стои в обслужването на медицински висш персонал, който да наблюдава пациентите, да консултира и да се вземат адекватни действия за по-нататъчното лечение. Това е един от основните проблеми на COVID-отделението. Персоналът, който разполага многопрофилната болница, са на 2 лекари, от която пулмоложката е на пенсионна възраст с няколко автоимунни заболявания и другите
лекари, които имат своите здравословни проблеми. Това е един от основния проблем за нормалната работа в COVID отделението. Една визитация сутрин, една визитация вечер не решават проблема с лечението на болните, защото коронавируса пред очите ни видяхме колко бързо прогресира и за няколко часа колко бързо може да бъде влошен един пациент. Особено през нощта, знаете, че тогава става обострянето на състоянието. Гледката, която виждах през тези 9 дена с пациентите, е неописуема и не искам да се повтаря. Затова неотложно е важно в отделението да има денонощно лекар, който да реагира на всички онези състояния, в които изпадат пациентите, които са на терапия за COVID-инфекция. Добре, господин Генчев, кажете, защо не се намериха лекари от другите отделения, общо практикуващи лекари, лекари, които вие призовахте да се притъкат на помощ, а трябваше вие сам да се справяте, след което и вие се разболяхте и сега почти няма кой да се грижи за пациентите. Каква е причината лекари да не помагат? Многобройни са разговорите, срещите с лекари, с лекари от други отделения. Абсолютно целият лекарски състав отказва да влезе в отделението този, който има в лечебното заведение. Все още има някоя сестра, която се престраши да влезе след излизането от строя на сестра Македонска, която повече от 20 и няколко дни работеше единствено сама. След това се включи общински съветник, медицинска сестра, тя за 3 дена излезе също от строя. Проблема, че отделението е изключително натоварено по отношение на терапията. Терапията на един пациент започва сутрин и вечер. От 6 часа една медицинска сестра започва да оказва манипулациите на всички, до 12 часа приключва последният пациент. И питам въпроса, когато възникне някакъв по-сериозен случай през нощта и тя прави терапиите, оставя терапиите, започва да овладява този пациент и чак след това се включва да продължи терапията си. Има ли опасност за пациентите при това положение? Разбира се, че има опасност. Има и то сериозна. Не са единични случаите, в които се е налагало да действаме екстремно, включително в през нощта са влизали, два пъти сме викали Центъра за спешна медицинска помощ да оказва съдействие в отделението, тъй като случая е спешен и ние с медицинската сестра не можем да реагираме адекватно без медицинска помощ. Добре. Случая, който разказах и в предния ден, не реагираш на аналгетици, на парацетамол, вливания на банките, които направиха. Температурата не беше овладяна 40 градуса и 5, трябваше да овладеем единствено с лед. Господин Генчев, сега имате възможност да се обърнете към много голяма и широка аудитория, която е аудиторията на нашето предаване. Имате възможност да призовете лекари, медици, доброволци да помогнат на болницата в Свищов. Нека така да завършим нашия разговор с вашия призив. Аз искам преди всичко да благодаря и на всички онези хора, които в момента са в отделението, и кинези, терапевта и рехабилитатора, които влязоха след нас и дават всичко от себе си. Аз многократно, заедно с управителя на лечебното заведение, сме водили многократно разговори, молби към лични лекари, към лекари от доболничната помощ. Но, уви, към този момент без успех. Без успех, затова ние много се надяваме и разчитаме на постоянна помощ на студенти, стажанти с опита, които са придобили вече като студенти, ще са необходими за денонощно дежурство и обезпечаване на отделението за COVID. Иначе в такъв случай медицинският персонал, който и малко се навива да влезе вътре, ако изпадне в такива ситуации, в каквито имаше всяка вечер, повярвайте ми, че той няма да издържи дълго и няма да продължи работата на COVID-отделението. Господин Генчев, благодаря ви. Много труден разговор заради това, че и вие не се чувствате добре. Кметът на Свищов Генчо Генчев за най-страшното, което може да сполети един лекар, една болница, да няма кой да се грижи за пациентите в тежки моменти, като този, който преживяваме в момента.
Сега за икономическите ваксини, които могат да подпомогнат икономиката в криза, тук е икономистът Лъчезар Богданов, Институтът за пазарна икономика, днес излезе с алтернативен бюджет. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Нека обаче да вземем повод от предишния разговор, който заедно с вас слушахме и гледахме, преди да погледнем по-глобално на бюджета за следващата година. Какъв е вашия коментар по отношение на средствата, които се отделят, които се наливат в здравната система в момент? Адекватна ли е помощта, подкрепата и финансирането на здравните дейности в страната? А доколкото, разбира се, виждаме ние като външни наблюдатели и по-скоро икономически анализатори, проблемите, които последните дни и седмици виждаме, не са толкова с липса на финансиране, колкото организационни. Тоест, дори да има воля за финансиране на определени дейности, очевидно някои неща не са организационно свършени. Има и правни проблеми. В този смисъл не е в момента проблема на недостиг на финансиране от това, което виждаме последните седмици, очевидно. Значи, това е по-скоро неподготвеност, логистични проблеми, организационни, гледано отвън. Това, което отговора българския беше, нали, то горе-долу е ясно. С част от парите по оперативни програми, различни средства за доплащания на хората на първа линия, за респиратори, за оборудване, за допълнително оборудване на лаборатории, за предпазни средства. Всичко това като че ли някак си е по-лесната част от задачата. Тя горе-долу е изпълнена. Проблема е след това как това се превръща в лечение, защото това са само суровия материал. В смисъл, това са компонентите от пъзела. Въпросът е, че трябва да има някой, който да го нареди в крайна сметка. И до тук ще спрета, тъй като повече не мисля, че разбирам от лечение на болести, организация на болнично приемане, лечение и така нататък. Здравният министър каза внимателно с реформи в криза, отговаряйки сякаш на БСП, които казаха реформи в здравеопазването трябва да се направят, а болниците не трябва да са търговски дружества. Това като че ли е финансовата част на въпроса в момента, на организацията в момента. Трябва ли да се правят реформи в криза? Икономически реформи. Понякога това е единствения начин. Аз ще дам пример със средното образование от пролетта. Ако не сме забравили, буквално за дни, представете си колко стотици хиляди деца, колко десетки хиляди учители и техните родители, разбира се, на децата, буквално за дни минаха в дистанционно обучение в електронна среда. Между другото, в някои други европейски страни, които привидно в някои индекси, международни сравнителни са по-напред, се оказа, че там учат по доста по-проста система. Т.е. понеделник учителя праща по имейл какво да се чете и в петък пита докъде са стигнали децата, работейки вкъщи. В този смисъл, точно в криза се получава катализатор за промени. Това дава някакси тласък да си кажем, можем ли да правим нещата по-добре, можем ли това да го направим по-бързо, отколкото първоначално сме си мисли. И освен това, ресурсите са ограничени. Т.е. когато във всяка една ситуация си предпоставен да направиш избор, очевидно е, че ти трябва да направиш някаква промяна, ако обстоятелствата те притискат. Така че, да, промени се правят. Не всички промени са умни, разбира се. Т.е. понякога може да направим нещо по-лошо. Така че, няма никакъв спор в това. Но при всички случаи, когато има някоя система, която може да бъде направена да работи по-добре, по-добре означава по-качествено за потребителя, с по-малко ресурс от страна тези, които извършват, по-надежно и, разбира се, по-ефтино за данъкоплатеца. Това защо да не бъде направено, независимо в какъв период се случва. Сега тази дигитална трансформация, за която говорите и вие, е заложена в плана за възстановяване на България, който чухме преди две седмици, изговорен много детайлно от вицепремиера Томислав Дончев. Обаче аз за нещо друго се сещам. Електронната рецепта, която е едно от, може би, най-простите дигитални решения в здравеопазването, така и не бива въвеждана. Казват ни преди няколко дни, чакайте всеки момент, сега разработена, пък не е разработена, пък изчакваме. Електронното здравеопазване, безвъзвратно закъсняно за него, като че ли имаше пари през годините? Ами аз пак не бих казал, че съм следил всички търгове, поръчки, технически проблеми, но при всички случаи има решения, които могат да бъдат направени. Не са много скъпи, а и в крайна сметка пак важно е да има скорост във всичко това.
Понякога в търсене на прецизност и перфектност, нали, се отлагат много неща. Тоест, това много често се използва за оправдание. Тоест, за да го направим, да го изпипаме добре, да е абсолютно обмислено от всички страни. Понякога това е добра, благоразумна стратегия да се внимава. Понякога е излишно отлагане. Но казахте за плана за възстановяване и така един от стълбовете. Ами, именно механизма за възстановяване и устойчивост, който е в ядрото на този план, тези грантове, които последните няколко седмици по всички студия, всички се ентусиазират за едни милиарди, някои ги смятат в лева, други в евро, нали, големите числа объркват всички. Но в крайна сметка, ако сведем нещата до нещо просто, това е скорост, т.е. максимално бързо да започнем да правим нещо в страната. И второ, пари срещу реформи. То дори е написано, то е нарисувано, както се казва. Тази фраза звучеше малко така клиширано последните години. Да, сега е точно така. Сега е точно така. Даже в проекторегламента изрично е написано. Това е възможност националните правителства да получат подкрепа за важни политики за възстановяване на икономически растеж и повече устойчивост на икономиките, социалните системи, срещу извършване на реформи, които да направят публичния сектор по-ефективен, да направят пазарите да работят по-добре, да подобрят така шансовете на човешкия капитал да се адаптира към новите икономически изисквания. То е написано, както се казва, нарисувано е, просто дори не е трудно да се прочете, защото те са не много параграфи в тази рамка. И това е всъщност и основата на нашето предложение в алтернативния бюджет. Кажете сега за алтернативния бюджет, който днес предлагате. Той е под формата на една сметка, като от хипермаркет. Ще видим сега на нашия екран как изглежда вашата идея. Това всъщност не е нашата идея, това е идеята на правителството. Всъщност ние искаме да покажем на хората, че всеки български гражданин в крайна сметка от негово име и за негова сметка правителството ще похарчи близо 7600 лева. Идея беше да я направите като бележка. Това ми беше. Да, въпрос е всеки български гражданин да види къде отиват неговата пропорционална част от общата пица, баница или както искате да го сведем по този начин. И въпросът е, въпросът, който института от 18 години си поставя, е може ли първо средствата, които се насочват, да се насочат по-ефективно, да постигат по-добър ефект от една страна и от друга страна може ли това да се прави с по-ниски данъци. Защото разбирането на екипа на института в целия период на вече близо 3 десетилетия винаги е било, че икономическия просперитет и повишаването на доходите в дългосрочен план зависи най-общо от три неща. По-ниски данъци, повече свобода икономическа и ефективен публичен сектор, ефективни държавни разходи. Така че това е целта. Ние си разкажете за цел по-ниските данъци. Къде, в кой аспект от данъчната скала ги предлагате? Първо, това, което е важно в тази година, е, че някак си дебата последните месеци твърде много е фокусиран с гледане назад. Тоест, все още ние като че ли преживяваме шока от март, април, загубите на летния туристическия сезон. Това, което казваме е нека погледнем и напред. А напред предстои възстановяване и предстоят нерешените пречки или проблеми пред дългосрочния растеж. Как България да стане богата страна? Как да се присъединим към клуба на богатите? Как господин Богданов може да стане? Това, с какви мерки? Това означава и това изисква фокуса на мерките, политиките, бюджетните приоритети, ако щете, разходните и разбира се данъчните, да бъдат фокусирани върху това да подкрепят тези, които инвестират, тези, които работят и са успешни. Не да гледаме само назад кой е пострадал най-много, а да се фокусираме върху тези, които могат да измъкнат икономиката на България точно от кризата, да наемат хора. Точно обратно казват някои политици. Тези, които взимат по-големи заплати, да плащат по-големи данъци. Вашата философия е обърната. Философията е тези, които след тази криза могат да инвестират. Това означава, че те имат идея къде да предлагат нов продукт, по-добър продукт. Имат идея как това да го направят производително, ефективно. Могат да привнесат в България и да използват повече и по-нови технологии, по-нови машини. Съответно, персонал, който те ще наемат, ще бъде въоръжен с нова технология, с нова машина, ще бъде по-производителен. Оттам това ще позволи по-високи доходи. Освен това ще бъдат
повече работни места, отново казвам, в работещи фирми. Вместо да поддържаме с държавни помощи зомби фирми, които няма как да издърпат икономиката напред, нека с по-ниски данъци върху новите инвестиции, по-ниски данъци върху труда, върху тези, които на пазарен принцип успешно успяват да, дори след кризата, не просто да задържат своите работници, а да наемат нови работници, да обучават нови работници, да повишават техните доходи и разбира се това да става, защото те имат по-добър продукт, по-добър пазарен достъп, по-конкурентна услуга или стока. Това е в крайна сметка пътя към по-бързия растеж още 2021, за да не стане както Европейската комисия прогнозира, че на практика ние ще имаме ни три загубени години. Едва 2022 година ще се върне на нивата от 2019. Това чрез е, което трябва да стане бързо. Данъчните промени или този растеж може да бъде ускорен до степен, до която вие говорите сега? Само чрез данъчни промени? Не, разбира промени. Се, но при всички случаи по-ниските данъци върху новите, върху инвестициите и върху труда биха подпомогнали този процес. Разбира се, бизнесът трябва отново, ако се върнем към най-различните мерки, които се дискутират за подкрепа, по-скоро те трябва да бъдат насочени към наистина към тези бизнеси, които са успешни и които могат да бързо да разширят своята виждате, дейност, обаче, да обучават колко хора, да повишават заплатите виждате, си. Виждате колко много се разчита на мярката 60-40. Тя не е насочена към секторите, разбира които се, излизат се. И могат да издърпат страната нека, от кризата. Нека да върнем нещата назад. Мярката 60-40, както и някои други мерки пролетта, те имаха своята роля и наистина предпазиха голяма част от бизнеса и заедостта в тези компании от шок, от паника, от разрушаване на социално-икономическите връзки в тоталната несигурност на средата и края на март. Това, разбира се, беше вероятно добра стъпка. Тя беше приложена в много други европейски страни. Да, тя ще продължава, но тя няма да продължи до 2025-та. Нали? Ние не се лъжим в това. А и трябва ли да продължи 2-3-4 години? Тоест, това, което ние казваме, това, което съществува, имаше своята роля, но постепенно тази роля трябва да започне да намалява. Постепенно фокуса трябва да отиде към тези, които ще са успешни без държавна помощ. Тези, които ще се са адаптирали. Нека да припомним, че само за последния месец китайската индустрия отчита ръст от над 7,5%. Тоест има части на света, които бумтят икономически и съзвият този, който успее да създаде успешен бизнес следващата година, по-следващата година. Той трябва да има възможност бързо да расте, да мултиплицира своя модел. Той да привлече хора, които са иначе пострадали, уволнени, съкратени, да ги преквалифицира, да инвестира в техните умения, да инвестира много по-бързо в нови машини и технологии, така че България да расте бързо, а не да разчитаме единствено на компенсации и, както ги наричат някои подаяния, минимални заплати, които се плащат на работници и на бизнеси. Това е временна мярка. Тя е спасителна мярка, но не е мярка за растеж. Но подкрепяте ли в бюджет 2021 социалните спасителни мерки, за които сега говорим? Ами социалните увеличаване на заплати, бюджетни, увеличаване на пенсии. Това е другата страна на медала. Ние казваме, че част от разходите не са особено насочени, ефективни, не са особено разумни. Мисля, че няма нужда отново да се връщаме към разни безумни субсидии, които все още съществуват в български бюджет. Тая година добавихме и държавна петролна компания, нали, на държавни бензиностанции. Както се казва, тук 10 милиона, там 50 милиона и те се трупат. А за заплатите имаме нужда от подход, който е отговаря на реалностите. Там, където има дефицитни кадри, там, където има определен дисбаланс, както видяхме примера с медицинските сестри, очевидно там трябва да се направи нещо. Да. Учителите, дългосрочен приоритет. Но не на всички поравно, просто защото са служители. И втория принцип е, там, където може, и ето тук е въпроса за скоростта на реформите, оптимизация, въвеждане на нови технологии, упростяване на процеси, така че по-малко хора да вършат повече и по-качествена услуга. Разбира се, на тези, които са по-малко заети, ще бъдат стимулирани с по-високо възражение. В крайна сметка парите на данъкоплатеца няма да бъдат разпилявани във всички посоки. Разбрах ви. Добре. Благодаря ви много. Интересен подход. Може да бъде намерен на вашия сайт анализа в подробности. Бюджет в криза. Експертното мнение е на Лъчезар Богданов от Института за пазарна икономика. Продължаваме след кратко прекъсване.
стабилизиране и спешно спасяване на здравеопазването е необходимо и в един друг град, не само в Свищов, с който започнахме нашето предаване. Сега отиваме в Шумен, където недостигът на медици също е критичен. На пряката ни линия е областният управител Стефан Желев. Господин Желев, колко са болните в град Шумен и в областта и в кои болници са настанените? Здравейте! През последния месец броят на болните нараства. В момента преведено към 100 хиляди, население 100 хиляди. Единствената болница, в която се лекуват болните с COVID, е МБАЛ Шумен. Има още една малка болница, в която има 20 легла по договор с Касата и те са напълно заети. Но мога да кажа, че реално основният поток от болни постъпва в МБАЛ Шумен. Добре, а кога ще бъде разкрита, кога ще бъдат разкрити отделения в Държавната психиатрична болница, както и в бившата Белодробна болница? За това разговаряхте вчера с здравния министър, който беше в града. Точно така. Здравният министър вчера дойде, провери на място какво е състоянието на болницата, след което имаше среща с началниците на РЗИ, областните управители от всички съседни области. На тази среща, която беше във връзка с нашата болница, възникна идеята за две места. Днес работим по тези места. Оказва се, че местата, които смятахме, че можем да разкрием в Държавната психиатрична болница, почти няма да станат, казвам откровенно, тъй като условията там са много лоши, се оказва. Това са три стаи, преходни, с много голям брой легла, без контакти, без отопление, а пък, знаете, за лечение на COVID е необходима апаратура, която да дава кислород, т.е. трябва да имаме контакти, трябва да има захранване и т.н. Ще продължаваме да видим, ще проверим каква е инсталацията. И евентуално за в бъдеще, нали, ще можем и там да открием места. Другото место, което е много по-вероятно, това е бившата Белодробна болница в Шумен, която преди години беше закрита и е сграда на няколко етажа. Втори етаж реално е предаден от общината, тъй като беше общинска болница, е предаден на МБАЛ Шумен. Трети етаж е на Медицинския университет. Когато възникна тази идея, се свързахме с Медицинския университет, те откликнаха веднага и казаха, че са готови да го предоставят. Добре, господин Желев, прекъсвам ви, защото е много важно, много е важно да изясним въпроса с медиците и с недостигащите лекари. Сега като откриете нови легла, кой ще работи и кой ще обгрижва пациентите при положение, че нямате лекари? Точно това е проблемът, да. Точно това е проблема и като гледам новините и навсякъде има такъв проблем явно. Правихме призиви към общо практикуващи лекари, лекари-специалисти от извънболничната помощ, но реално почти не откликнаха. Опасенията моите и на доктор Костов, който е управител на МБАЛ Шумен, че ние ще разкрием легла, но няма да има специалисти, които да ги обслужват тези легла. Министърът обеща да говори с стажанти, които могат да пратят. Тук сега търсим жилища, където да бъдат настанени. Мисля, че ще се случат с жилищата. Очакваме такива стажанти. Откликват съседни други лечебни заведения, като психиатричната болница с медицински сестри, клиника по кардиология с лекари, които до сега дадаха един лекар. Сега още двама лекари ще се включат от тях в лечението. Ясно, може би ще намерите лекари, които да могат... Медицинският персонал е зле. Ще намерите лекари, които да могат по някакъв начин да скърпят положението, както жаргонно се нарича, но в социалните мрежи една група хора настояват РЗИ и местната власт да вземе много сериозно и кардинално решение и да наложи много строги ограничителни мерки, защото в Шумен мерките не се спазват. Склонен ли сте да обмислите едно такова решение? Ами, да, получавам постоянно такива предложения.
Мерките в Шумен се спазват, мога да твърдя, тъй като контролът, който се извършва от всички органи държавни и общината на Шумен, е непрекъснат, той е денонощен. Бяхме ние от първите, които въведаха мерки, които са насочени извън тези, които са указани в заповедите на министъра на здравеопазването, като идеята не беше да предотвратим събирания на масови събирания на хора, големи групи хора, не само в магазините, но и навсякъде другаде. И за това бяхме ние от първите. Мисля, че даже други области няма, които забранихме организираните фирмени и семейни тържества на открито и на закрито, тъй като тук в област Шумен има една специфика, че когато се правят сватбени тържества, някои от тях са по 500-600 човека присъстват от цяло България. Да, господин Желев, понеже времето ни изтича, точно заради тези масови събирания ви попитах дали ще усилите мерките. Разбрахме, че за сега това не го предвиждате. Много ви благодаря за този разговор. Продължаваме да следим ситуацията и в Шумен, и в Свищов. Така се разделяме. Довиждане от нашия екип. Останете с Орлин Горанов и последният печели.